Добър ден. Аман от мен. Пасмения. Сега, това е един клиент, който миналата седмица дойде с оплакване с едно Audi 2014 и 15 година беше, нали? От Велинград и докарахме парното, нещата дойдоха, обаче трябваше да се обезвъздуши, човек трябваше да си пътува. Пуснах го да си ходи и съответно след около 2 часа и половина ми се обади вече, че всичко е наред, че парното се е появило и в ниски, и в високи, и всичко прогонили с въздуха на магистралата и всичко е наред. Абе, вика да фана си запиша, вика имам още едно Ауди, вика на сина, вика си запиши час, вика да фанаме го направим него. Него човека, той ще каже какъв е проблемът тук над това Ауди. Тук проблема е, че пак няма парно. Духа само на шофьорската страна има леко там парно, тия отдалечените клетки въобще го няма. Сега ще го направим да мога ги вози по-отдалечено от града, защото, нали знаеш, и ние сме минали по този път, да си му е топло, там горе си е снег. Да. Надявам се да се случат пак нещата. Да. Евка, искаш да направим една проба да видим, сега като сме се закачили за радиаторите. Кое? На 64 градуса е машината, да видим какво ще духне. Така. Даваме контактец. Тук да видим сега какво ще стане. Изключваме прозореца, економито. Така. Тук чакай само да видя. Тръгнахме нещата. Ево да кажеш как е положението. Малък, че има секс в колата. На задната седалка най-добре се получават нещата. Да знаеш. Уникално. На 64 градуса брутално топ. Така че младежа спокойно ще може да си ходи по гората с мацките. Въпросът е само да не затъне некъде, че ако не е колатро, мама мия. Те това от нас. Пожелавам ви един прекрасен и усмихнат ден. До скоро!